Повече от час прекарахте с футболистите. За какво се говорихте? Обърнахме сериозно внимание пред футболистите и пред целият тренерски щаб. Обърнахме сериозно внимание върху тренировъчния процес, върху това, че ние искаме, след като ръководство, правим всичко възможно, всичко да бъде наред в клуба. Осигуряваме абсолютно всичко за тренировъчния процес. Нормално е да имаме доста по-високи изисквания от това, което показват футболистите. В един мъжки разговор, в който си казахме доста неща. Мисля, че всички се нуждаеха от този разговор, включително и футболистите, и ние като ръководство. Основната цел беше да разберем има ли някакво напрежение вътре, има ли нещо, което не недоволство. Няма такива неща. Смятам, че четата така показаха, дадаха логични обяснения на някои от нещата, които се случват, и съм убеден, че това, което си казахме вътре на тази среща, лично аз вярвам, че доста неща ще се променят от тук нататък. Според вас, кой е най-големият виновник за резултатите в момента? Треньор, футболисти, ръководство? След като футбол е колективна игра, най-лесно е да обвиним някой. Лично моето мнение, че абсолютно всички сме виновни за състоянието, в което се допуска, в което се намира отбора, и тук вина трябва да носим абсолютно всички за положението, в което се намира Ботев. И за това всички сме се събрали виновните за това нещо, за да можем да намерим изход от тази ситуация и да се случи така, че да подобрим резултатите като резултати. Локомотив Пловдив отговори на вашата декларация в тяхния сайт. Запознахте ли с нея? Да, запознах се. Не искам. Продължаваме по този начин да разговаряме през медии с декларации. Нормално беше ние да изразим нашето становище, да стане публично достояние. Нормално е да е тя. Но хубаво е това, което пишат в декларациите. Те също да отговорят честно и почтено на нещата, които си говорихме цяла седмица с тях, а не сега да ги завуалират за обществеността и да се опитат пак да изкарат нас в новини. Аз няма да изпадам в някакви конкретни детайли. Разговарял съм с отговорни фактори, аз лично знам защо се е стигнало до това нещо. На мен ми беше обяснено защо са взети тези решения, но не съм аз човека, който трябва да се явявам говорително в Локомотив Пловдив и да обяснявам тяхната позиция. Ние наши сме се изразили. От тук нататък мисля, че аз няма какво да кажа. От полицията някакъв отговор последва ли? Към Очаквам. тях имаше въпрос. С нетърпение очакваме отговор от полицията. Казахме, че сме готови да предоставим видеоматериалите, които имаме. Изложили сме нашето виждане относно тяхните действия, които категорично ние не одобряваме по начина, по който са ги извършили. И очакваме резултати от полицията. Глобата, която беше наложена на клуба, как ще коментирате? Сурова, справедлива? Абсолютно сурова санкция. Категорично заявявам, че аршина не е еднакъв за всички отбори в това група, защото знаем какви изстъпления други имало по стадионите и какви смешни глоби са обявявани. А сега само за удар по длъжностно лице, което е документирано в доклада на дежурния делегат, само за това да получим 10 000 лева глоба. Първо, не съм запознат със случая как е ударен и колко е ударен, и точно това ще искам да разбера от полицията. Буквално днеска с обята да разбера. И предполагам, имат някакъв видеоматериал, на който са стъпили, за да го твърдят това нещо. Ако има, като видим, като се запознаем с видеоматериала, ако имаме претенции, ще ги изразим в комисията. Искам да ви върна към събранието сега и към съвещанието вчера на съвета на директорите. Има ли решения, конкретни решения, които сте взели вчера? Решението е, че категорично Шилев с ръководството имат договор до края на годината и продължава да се изпълнява договора. Това беше заявено ясно и днес на срещата на футболистите. Също да го знаят какво е нашето решение по този въпрос. Защото все пак, за да не забравяме, че за последните 14 месеца има 5 тренера в Ботев. Не е редно след 2 месеца пак да назначаваме нов тренер и така до безкрайност. Лично аз
грубо мнение по въпроса, не само за нашия тренер, но за всичките, че на тях трябва да се дава по-голям мандат, за да могат да постигнат нещо в футбола. Редно е да се дават шансове. Да, знам, напрежението е огромно. Не е това местото, на което трябва да бъде девето място. Най-малко на нашите футболисти отговаря това нещо. Поискал ли е треньорът вече от вас нови играчи през зимата? Не, Отговаряте ли не. с футболиста? Сме разговаряли.